Здравейте, приятели! Аз съм Тони и днес ще направим едно кратко ревю на тема усилователи. Правихме усилователи за колони, сега правим усилователи за слушалки, защото двете риби са напълно различни. Нищо, че двете са в морето, различни риби са. Скоро правихме и интервю с Austria Audio, това са бившите AKG Австрия. Нали, имахме много хубаво интервю с, именно с един от основателите на Austria Audio от Мюних Хайен, тъй че силно ви препоръчвам да го видите, заслужава си. Направихме ревю и анбоксинг на композитора. Но какво с едни хубави слушалки без един усилател? Не става, смисъл трябва да си има, смисъл не може да имате хубаво шаси кола и да нямате двигател. Нали? Надяваме се, че точно това е двигателът за подобен вид слушалки, нали? Като композър. Това трябва да е еталонния звук от Austria Audio. Имахме също така честа и в фабриката на Austria Audio, която посетихме по-рано през тази година, да заснем именно как този продукт се сглобява ръчно с две ръце от австрийски инженери. Как им ще се сглобим? Смисъл, две ръце трябва да се сглоби. Как се сглобява от австрийски инженери в Австрия и действително това беше, доста си поговорихме за самото създаване на този продукт. И също така, нещо, което лично на мен много ми хареса, е, че инженерът зад това е на 23 години. В смисъл, Austria Audio, един от флагманските продукти, лид инженера има на 23 години. Но именно това ми хареса, че по-възрастни хора дават пъти на младите да се изявят и да нямаме само инженери от 70-те, 80-те, 90-те, защото после почват хората, няма ги вече като едно време. Има ги, просто трябва компаниите да им дадат свободата да се движат напред. Сега, първо да започнем с какво идва. Разбира се, имаме си усилвателя, захранващ кабел, като от Дрънчо, QAD, хубав кабел, много по-хубав. Имаме стикер. Ето, много ме кефи компании, които слагат стикер. Това е за лаптопа си идеално. Сертификат за качество, което, но ако само са го чекнали, в смисъл, аз лично бих много си изкефил, да са подобен вид премиум продукт, да запише или снимката на кой е бил човек, който го е чекнал, или поне името му, в смисъл да е ясно, ако нещо не работи, кой да бие после. Не трябва. Ние сме българи все пак, ако нещо не работи, трябва да знаем кой да обвиним. Инструкции и общо ето това е в цялата кутия. Отпред имаме копче за включване и изключване и имаме TTT, което е True Transient Technology. Надявам се не убивам името, но общо ето това променя значително звука. И честно казано, като слушах този усилател, без този режим звучи едно като двигател на моята Шкода. Има желание, ама няма шанс. Мисля, няма, просто липсва му, не става. Мисля, звука е тотално различен. Нито ниските ми харесаха, нито високите. Мисля, нищо не ми хареса. Просто викам това усилвател за 3000 лева, като го чух без този режим, нещо тук не е как трябва. Тъй, че, честно казвам, въобще не знам защо го има и това копче за пускане и изключване. Това трябва винаги да седи пуснато. Зад това приятно капаче, имаме балансиран изход към слушалки. Сега, лично мен, което не ми харесва е, че нямаме 4-4 балансиран, имаме само XLR балансиран изход. Водил съм този разговор и с Ферум и те казаха, че просто няма женска букса 4-4, която да отговаря на същите изходния, както XLR. Дали това е така? Ако има инженери, които са гледали повече видеа от мен, са правили проучвания, споделете вашия коментар, ще ми е интересно да го чуя. И дали сте правили експерименти между XLR и 4.4 и дали действително има разлика в звука. Имаме два 6.3 изходни жака, в смисъл може да включите две слушалки, ако желаете. Принесо, правите си някакво парти, не знам, аудиофилско парти, това ще е много яко. Правим си аудиофилско парти и си включваме две слушалки 6.3 заедно. И имаме много приятно потенциометърче, което засилва и намаляване. Стандартна работа. Отгоре, приятно логото на Austria Audio. Отзад имаме балансиран вход по XLR и не балансиран по чинчове. И разбира се, захранване. Отдолу стандартни крачета и общо взето това е. Сега, което на мен пак не ми хареса,
Вече го споменах във видеото, но ще го кажа, е, че прием композъра идва с 3 кабела. Идва с 6.3, който има преходник към 3.5. Идва с 4.4 XLR. И аз си харесвам 4.4, ма няма как да го пусна. Сега... Съдете ме. Но да, това действително е много интересен бъндъл, който вече е напълно наличен за тест в магазина в Стрелбище в София. Като източници ще ползваме и грамофон, и стример. Ще видим какви ще бъдат конфигурациите. Още разработваме тази част. Шоурума. Още го апгрейдваме. Долу вече с хоум частта сме почти готови. Ще имаме видео по темата, ако вече не е излязло. И въобще нещата се случват. Елате и чуйте Austria Audio и вижте дали толкова много години опит, който е натрупан от инженерите от AKG Австрия, си заслужава. Или пък може да кажете, че пък поляците от Ferrom са се справили по-добре. Та това беше днешното ревю. Аз бях Тони. До следващото видео.